Здравейте, приятели, направи ме! Днес ще си изработим една много нежна и красива гривна. Ето тази, снежна перла се казва. Как се прави тя? С помощта на синджир, закопчалка за гривна, ето този свързващ елемент, халка, красиви снежно-бели перли, едно пиронче и няколко от тези елемента с готово на ушенце от едната страна. Нека най-напред започнем именно с тези елементи. Използвайки един от тях, взимаме едно от снежно-белите перлини маниста, промушваме го през самото пиронче и правим един 90 градусов ъгъл. Тук ще направим ушенца, подобно като това от другата страна. Ако до сега нямате опит с направата на такива ушенца, ви препоръчам най-напред да влезете на нашия сайт направиме.com в частта видеоуроци, в първата част, където стъпка по стъпка може да видите процеса по направата на тези ушенца или свързващи елементи. Изрязваме така, че да остане около сантиметър от тълта, с която да работим, от пирончето, извинете, след което завиваме пирончето, не го затваряме плътно до край, а през отвора, който сме оставили, закачаме следващото пиронче, чак след което вече затваряме плътно до край самото ушенце. Важно е тук да проверим, хващайки ето този елемент, дали двете ушенца лежат в една и съща основа и сочат на една и съща посока. Ако ли не, използвайки клещите, ги доизправяме. И ето така получихме първите елементи от нашата гривна. Този елемент ще се повтори няколко пъти. Затова на пирончето, което имаме останало тук, използваме следващото перлено манисто. Правим отново 90 градусов ъгъл, изрязваме така, че да остане около сантиметър, с който да работим от пирончето. Навиваме към нас, за да образуваме ушенце. Това ушенце не го затваряме плътно до край, а през него вкарваме следващото елементче, което имаме готово като уше. И едва тогава затваряме това ушенце плътно до край. Уверете се, че наистина затваряте ушенцата плътно до край, за да не се изхлузят елементите един от друг. Преглеждайки второто манисто, по същия начин трябва да се уверим, че ушенцата лежат на една и съща основа и сочат в една и съща посока. Ето така. И продължаваме нататък с следващото манисто. Третото. Нанизваме, правим 90 градусов ъгъл, изрязваме около сантиметър да остане, с който да работим и завиваме към нас за ушенце. Не затваряме ушенцето плътно до край, а отново използваме готовите елементи с ушенце, за да ги свържем един към друг, след което вече си затваряме ушенцето плътно до край. Уверяваме се, че е хубаво затворено. Преглеждаме в елемента дали ушенцата сочат на една и съща посока. Ако ли не, ги изправяме. Ето тук самото ушенце не е успяло добре да се затвори с тези клещи, затова можете с помощта на ето тези другите просто да прехванете елементите и да ги натиснете един към друг, така че да сте сигурни, че ушенцето ще се затвори хубаво плътно до край. Така. Наистина това е важен елемент от направата на гривните, защото в противен случай ще се разпадне целостта й. Продължаваме нататък с още едно от перлините маниста. Правим 90 градусов ъгъл, отрязваме, завиваме към нас ушенце, не бързаме да го затворим до край, а промушваме ето това готово ушенце, което имаме от следващия елемент, чак след което затваряме плътно до край. Така.
и се уверяваме, че двете ушенца от двете страни на последното манисто сочат в една и съща посока. Остана още едно манисто да сложим като следващо. Отново да направим ушенце. Изрязваме около сантиметър да остане, с който да работим. Завиваме към нас ушенце. Не го затваряме плътно до край, а използваме синджирчето. И от едната част на синджира трябва да го промушим през ушенцето, което направихме. Имайте предвид, че синджира е много нежен и малко по-трудно влиза в самото ушенце. Имайте търпение и внимателно затворете, след което ушенцето. Уверете се, че двете ушенца на последното манисто отново сочат в една и съща посока или са в една равнина. Така. До тук получихме тази част от нашата гривна. Така, ако ще правите гривната за вас, имайте предвид, че още тук може да прецените къде може да сложите закопчалката. Преминава гривната и виждате, че на вас най-подходящо сте ви да сложите закопчалката ето тук. Ако я правите за подарък, можете да прецените каква ще е според китката, на която ще се носи, къде точно трябва да се постави закопчалката. Ние си отбелязваме в случая, че нашата ще бъде ето тук. След което за момент ще си отбележим ето по този начин. Оставям на страна. И взимаме ето тази халка. Отваряме я настрани с помощта на клещите. Имайте предвид, че халката е доста мъничка и малко трудно се работи с нея, но много старателно и внимателно си правите пролука. Ето така. След което трябва да промушим халката през мястото, където сме си определили, че ще минава нашата закопчалка. Ако не можете да работите с ръце, можете да хванете халката ето така по този начин с клещите и от тук да се опитате да сложите синджирчето през халката. След като сме успели да вкараме халката в синджирчето, докато още е отворена, трябва да сложим и ето тази закопчалка. Много внимателно работим, тъй като казахме, халката е мъничка. След като успеем да я сложим и закопчалката, затваряме халката с помощта на клещите по обратния начин, по който сме сложили. Ето така. Нашата закопчалка се намира на ето това място от гривната. От тази страна на гривната остана да сложим ето този механизъм, на който всъщност ще закопчаем нашата гривна. Използвайки ето тези клещи, промушваме през ушенцето, което имаме тук и отваряме, като извъртаме леко нагоре самото пиронче, промушваме ето по този начин през по-тясната дупка, по-широката остава отворена, след което завиваме обратно, докато се получи плътно затворено ушенце. И последно, какво остана да направим? Да сложим един красив висящ елемент, използвайки едно пиронче и последното манисто. Правим 90 градусов ъгъл на върха, отрязваме около сантиметър да остане, с който да работим,
и правим едно ушенце към нас. Не бързаме да затворим ушенцето. Ето така. И го промушваме в края на синджира. Пак внимателно, защото, както казахме, синджира е много тъничък и малко по-трудно елементът влиза в ушенцето. Ето така. Уверяваме се, че синджира е вътре в ушенцето. Затваряме плътно до край. Ето така. И по този начин ние създадахме тази красива гривна. Ето така тук се закопчава. По този начин. И вече е готова да краси нечия ръка. Желая ви приятен ден с Направиме!